да свържа всичко и да се прибера, викаш от лудницата ми идва повече. Еми не знам, откъде да знам? Защото, нали, тя, аз мислех, че излиза във ваканция, батя. Жената просто е чуд викнала, нали? Кое и къде? Каза, че 3 дни преди ваканция, месен. Няма как да отсъства. Какво прави борчите? Еми не знам. С нея трябва да се помоля.